Добро утро, Бургас, понеделник. Започва новата работна седмица. 29 юли е днес. Почти си отива този месец. В пика сме на лятото и днес отново е обявен, след като няколко дни останахме без обявени кодове. Днес отново имаме жълт код за опасни горещини. Но това е лятото, това е сезонът, това е в момента, на което трябва да се радваме, а именно на горещото време и на ваканцията на лятото край морето на плажа. Там е най-хубаво, разбира се, на планина също е чудесно, но при нас на морето е класиката, именно да се прекара месец август ваканцията. Това ще е темата ни на разговор с госта ни в студио тази сутрин, но за него ще ви съобщя малко по-късно. Сега да ви кажа повече за времето. Новата седмица започва с екстремни жеги. Обявен е жълт код за опасно горещо време в почти цялата страна. Регионите, в които няма жълт код, са София, област и град, Перник, Силистра, Добрич и Варна и Бургас. При нас няма обявен код за опасни метеорологични явления. Събудихме се с прохладно утро тази сутрин. Но, както виждате, през деня ще е много слънчево, няма облаци на небето, до 31 градуса максимална температура, която е така поносима и дори приятна, пак казвам, край морето, в морската вода или на плажа. Преди обед предимно слънчево в цялата страна, купеста облачност на централна, северна и североизточна България, дъжд на отделни места, краткотрайни валежи и грамотевичи с условия за градушки, за съжаление. Вятърът в западната половина на страната ще се ориентира от северозапад, умерен, в Дунавската равнина временно силен, в източна България слаб до умерен вятър от север-североизток. Днес в много райони от страната температурите ще достигат 38-39 градуса максималните. При нас по Черноморието слънчево, по-късно след обед. Главно по северното крайбрежие, времено увеличение на облачността с валежи и грамотевици. Явленията ще продължат и през нощта срещу вторник, ще са временно интензивни, има условия за градушки, ще духа слаб до умерен вятър от северо-исток. Максимални температури при нас от 31 до 34 градуса, чета в информацията пред мен, но на картата виждаме максимална температура 31 градуса, дано да остане толкова. Температурата на морската вода е 27-28 градуса, морето е доста бурно, 2-3 бала. В планините също предимно слънчево, след обед с купеста облачност и на изолирани места ще превали и прегърми. Утре се очаква и при нас да превали и да прегърми. Виждате от картата облачета с дъжд, но сравнително спокойно, без грамотевици и една много приятна, ако се осъществи температура, 26 градуса максимални температури, в сряда 28 градуса максимални температури при нас по Черноморието. Как върви сезонът, как се развива туризма, ще се оправдаят ли очакванията за много добър сезон? За това ще говорим тази сутрин с експерта по анализи и оценки в туризма Румен Драганов. Той по това време обикновено е по Черноморието, с много задачи, наистина в почти пика на сезона, дали настъпи пика на сезона, и това ще го попитаме. Както и актуални новини за това, готови ли са хотелиерите да посрещнат пострадали от пожарите. Димитър Главчев, премиерът и служебното правителство обявиха, че и пострадали от пожарите у нас ще бъдат настанявани в хотели по Черноморието и не само, където е възможно по нашите курорти, както бяха настанявани украинците по време на голямата им миграция в началото на войната. Румен Драганов в сутрешния блок на телевизия канал 0 тази сутрин, понеделник, началото на новата работна седмица. Ще започнем и с вестник Труд, както и с по-любопитното и интересното с Мера и Брям. Сега започвам с новините.
Започвам с информация от политическата ситуация в страната. Президентът ще връчи днес на Има такъв народ третия мандат за правителство. Последната ни надежда за това да се разминем с изборите през октомври. В 12 часа на Дондуков 2 президентът Румен Радев ще възложи на парламентарната група на Има такъв народ да посочи кандидат за министър-председател, съобщиха от прес-секретарията на държавния глава. Според Конституцията президентът трябва да връчи третия прочвателен мандат на парламентарна група по свой избор. А припомняме, че на 22 юли втория мандат получиха представителите на втората по численост парламентарна група в 50-тото Народно събрание. А тогава Продължаваме промяната, Демократична България го върнаха веднага неизпълнен, след като поискаха отсрочка от 3 месеца в предлагания от тях проект за декларация за излизане от политическата криза, но не намериха никаква подкрепа. От ППДБ заявиха, че ще върнат мандата неизпълнен и го направиха. На 1 юли Румен Радев връчи първия мандат, припомнем още по отдавна, първия мандат, издигнат от ГЕРБ СДС, на 3 юли парламентът не избра за премиер предложеният Росен Желязков. Сега, днес очакваме да бъде връчен третия мандат по избор на президента на Има такъв народ. При неизпълнение на този трети мандат трябва да се насрочат парламентарни избори до 2 месеца от връщането на мандата. Да видим каква е ситуацията след трагедията в Елин-Пелин. Работата по окончателното потушаване на огъня в складовете с пиротехнически средства край село Гара Елин-Пелин продължава и днес. Най-вероятно утре работата на пожарникарите ще приключи напълно. Мащабният инцидент взе 4 жертви. 2 от тях бяха открити едва вчера, като самоличността им ще бъде доказана с ДНК експертиза. Вероятно ще бъде отворен пътят към село Гара Елин-Пелин в рамките на днешния ден. Работи се по всички версии за взривовете край Елин-Пелин. Подробните огледи предстоят, но беше съобщена версията за умишлен палеж. Областният управител на София Силвия Арнаутска ще събере представители на всички институции за анализ на реакцията на институциите, след като избухнаха складовете. Ще се търси решение за справяне с щетите. Ще се назначат множество експертизи, които след пълното погасяване ще търсят причините за трагедията. В района е възможно да бъдат намерени фойерверки и друга пиротехника, за които трябва да бъдат информирани властите. Сега към другите новини от деня. 4,7 милиона лева без ДДС ще бъдат отпуснати за дългоочаквания ремонт на амортизираната вече сграда на областната дирекция на МВР в Бургас. Проектът за санирането на постройката, намираща се на улица Христо Ботев, е одобрен, а средствата се осигуряват по оперативна програма «Национален план за възстановяване и развитие». Ремонтът ще каса изпълнението на енергоефективни мерки, които да подобрят условията на труд в полицията. Крайната цел е сградата да се изолира, за да няма загуби на енергия от отоплението. Постройката ще получи цялостна нова визия, ще бъдат сменени дограмите и ще бъде поставена топлоизолация както на фасадните стени, интериора, така и на плоския покрив. Ключево ще бъде поставена и фотоволтаична инсталация с мощност до 170 кВт, която да отговаря на нуждите на областна дирекция на МВР Бургас. Обществената поръчка, с която се търси както изпълнител на проекта, така и на фирма, която да осигури строителния надзор, е публикувана преди дни. Крайният срок за кандидатстване е до 23 август. Като ден по-късно ще бъдат отворени офертите и ще стане ясно кой ще е избран. Това означава, че ремонтът на сградата може да стартира най-рано в началото на есента, ако няма обжалвания. Макар Бургаска област да е най-напрегната от към работа на полицаите в страната, оказва се, че тук служителите на реда работят в едни от най-лошите условия. Към момента дограмите са дървени и не са сменени от най-малко от 30 години, а покривната конструкция на сградата е силно амортизирана.
от пазара на недвижими имоти. За пореден път всъщност публикация в Флагман пита има ли балон в ипотечния пазар. Иначе брокерите от недвижимите имоти като че ли не си задават този въпрос. Според тях и според интервютата, които лично аз съм правила, такъв балон няма. Всъщност има много фактори, които влияят на цените, но падане на цените, конкретно в България, не се очаква. Финансистът Михаил Кръстев коментира какви рискове създават плаващите лихви в близко бъдеще за хората, които са изтеглили кредити за недвижими имоти обаче. Експерт проговори за балона в ипотечния пазар според него. През последните няколко месеца финансисти и икономисти предупреждават за балонизиране на ипотечния пазар, въпреки че от БНБ обявиха, че следят отблизо ситуацията и не виждат на този етап сигнали за прегряване на пазара. За първия летен месец юни се забелязват и рекорди. С над половин милиард лева са се увеличили ипотечните кредити през юни. А домакинствата и бизнеса са натрупали спестявания от над 1,5 милиарда лева, показват данните на Централната ни банка. На какво се дължи ускореното кредитиране, какви рискове създават плаващите лихви в близко бъдеще за хората, които са изтеглили кредити, темата отново се коментира от финансисти и наблюдатели. За да има балон в ипотечния пазар, трябва да има неправилен модел на управление на банковия сектор, а в момента не се наблюдава такова нещо. Тоест, за пореден път се отрича съществуването на балон и всъщност поскъпването на цените продължава. Поскъпването на имотите. Още от Бургас. Хората в затруднено социално положение в Бургас, безработни, социално слаби, могат да си намерят работа през този сезон, работа на плажа. Идеята е на концесионера на Северния плаж. Те могат да работят, например, като общи работници. Вижте още подробности. Концесионерът на Северния плаж в Бургас, Симеон Цветков, който е и председател на управителния съвет на Асоциацията за развитие на дейностите по управление на морските плажове, е подел инициатива в екип с неформална доброволческа група в Бургас за подпомагане на хора в неблагоприятно социално положение, като ги въведе на работа на плажа. Започнахме работа с сдружение Caritas, които работят в сферата на интегриране на хора, които нямат дом. И всъщност започнахме работа с няколко от хората, с които сдружението работи. Идеята на концесионера на плажа е през летния сезон да бъде намерена работна ръка за работа на плажа и в същото време да се подпомогнат повече хора от града. Това са хора, които в вечерните часове идват и подреждат плажните зони, за което получават някакво заплащане. Идеята е тези хора отново да бъдат интегрирани в обществото, като работят и получават някакво заплащане за дейностите, които извършват. От 20 дни наетите от концесионера двама души се грижат за шезлонгите и чадърите на плажа. Те първо ще бъдат наети и други. И нещо, което много от потребителите в България, много от собствениците на превозни средства са изпитали върху гърба си. Обезщетенията, които се изплащат на невиновните водачи, често са в пъти по-малки от реално понесените щети. За да се реши този проблем за задължителното застраховане, трябва да се актуализира, смятат от Асоциация Активни потребители. В Асоциацията постъпват десетки сигнали от граждани срещу застрахователи, които изплащат по-малко пари при щети от пътно-транспортно произшествие по застраховката гражданска отговорност. Оплакването на потребителите е, че щетите, които са нанесени на автомобила им и изплатеното от застрахователя, се разминават съществено. А иначе гражданите
гражданска отговорност е задължителна. Въпросът е дали това са отделни случаи или има по-генерален проблем с застраховка гражданска отговорност у нас. За нещастие, винаги когато има по-генерален проблем у нас, той винаги е за сметка на гражданите. Това е от новините до този час в обедната ни емисия новини. Очаквайте репортажи от провеждането на 51-то издание на конкурса Бургас и морето. Песенния конкурс премина при огромен интерес, както и първото издание за млади изпълнители, така и големия конкурс с нощи при препълнена зала и с едно великолепно зрелище. Очаквайте репортажи в новините на канал 0 оттам. Сега продължаваме с прегледа на печата. Добро утро, Бургас, продължава в понеделник, вестник Труд, дата 29 юли, с водещо заглавие отново от това, което ви споменах и преди малко, за нещастие, всички нередности у нас са за сметка на гражданите. Така е и в случая с пенсиите. Вторите пенсии у нас са ниски, но дружествата с 95 милиона лева печалба. Такси изяждат парите за пенсии. Пенсионните компании вземат до 3,75% от всяка вноска. Частните пенсионни дружества печелят милиони от събираните такси от парите на осигуряващите се граждани, без значение дали постигат положителни или отрицателни резултати, положителна или отрицателна доходност от управлението на техните средства за пенсии. Това показват данни на Комисията за финансов надзор. Независимо как се справят въпросните частни пенсионни дружества, как инвестират средствата на хората, те си прибират едни големи комисионни от всяка вноска. Печалбите са им огромни, но българите най-вероятно ще останат без втора пенсия. Задължителни са и тук вноските, както за гражданска отговорност споменахме преди малко. И за първа и за втора пенсия задължителни вноски, а после какво получаваме? Хората са разочаровани, винаги е за сметка на хората, винаги е за сметка на гражданите. На страница 2 и 3, много голяма тема, посветена на пенсиите, наистина си заслужава да се прочетат акцентите. Вторите пенсии са ниски, печалбите на дружеството огромни. Частните пенсионни дружества отчитат печалби, дори да имат отрицателна доходност. 58% у нас вземат втора пенсия по-малко от година. Над 58% от хората, които вече вземат пари от универсалните фондове, ще получават разсрочени плащания още по-малко от година. И пари няма. Повечето бързат да си вземат парите, пожизнените пенсии по 89 лева, представете си, на месец. Изплащаните пожизнени пенсии без допълнителни условия са в размер средно на 89 лева. По-малко пари дават, ако има гаранции. Пожизнените пенсии от универсалните пенсионни фондове може да бъдат три вида. Без допълнителни условия, с период на гарантирано плащане и пожизнена пенсия с период на разсрочено плащане. Повечето хора обаче панически се опитват да си вземат там малкото даже да са пари, но веднага изобщо не разчитат нито на гаранциите на фондовете, нито на държавата, че ще имат пожизнено изплащане на пенсии и че изобщо ще бъдат запазени правата им. Наистина, изключително разочароващо и отчаиващо е положението с втората пенсия, а пък и първата няма смисъл да я коментираме повече. COVID-19 отново се коментира, разбира се, още дълго време и учените, и всички от здравните системи в държавите по света ще се опитват да направят равносметка от тази световна пандемия, от тази пандемия, която удари света.
Как се справиха държавите? Допуснали се твърде голяма паника? Какви грешки се допуснаха? И изобщо какъв опит добихме от срещата си с този страшен вирус, който отне изключително много човешки животи? COVID-19 не се лекува с антивирусни средства. Академик Ваньо Митев казва това. До сега знаем обикновено, всички казваха, и лекари, и учени, че това е вирусно заболяване, то не се лекува с антибиотици. Въпреки, че всички знаем, че първото, което правят и джипитата ни, и всички лекари-специалисти, когато се разболеем от COVID, е да ни предпишат антибиотик. Първото. И всъщност хората, които започнаха на време да вземат антибиотик, когато се разболяваха от COVID-19, се справиха много по-бързо, с заболяването, въпреки че се води вирус и въпреки уверенията, че трябва да се лекува с антивирусни средства. Ето сега нова информация. Не се лекува с антивирусни средства. За голямо съжаление у нас бе пропуснат шансът да бъдат спасени десетки хиляди болни от COVID-19. На страница 12 и 13 прочетете каква грешка е била допусната, защо са починали толкова много хора и какво трябва да знаем за тези вируси. Малко по-надолу, 27 годишна лекарка, прегазена преди 2 години, все още полицията търси някакви очевидци, за да разследва тази катастрофа. Над 2 години полицията не открива свидетели на инцидента, който прекърши живота на младата лекарка, доктор Цвета Кютукчиева, на страница 7. Потребителски организации скочиха срещу платформите Temu и Shein. Китайски сайтове продават опасни продукти. България също е в списъка с жалбите и 18 европейски организации сигнализират за пострадали от тези сайтове, които предлагат едни атрактивни цени. Обаче на среща какво качество се предлага, прочетете на страница 5 на вестник Труд. И защо не трябва да разчитаме на тези сайтове, които ни изкушават наистина с изключително евтини стоки, с ниски цени. В крайна сметка винаги оставаме разочаровани и се така купуваме едни боклуци, с които се заобикаляме вкъщи, обикновено ги изхвърляме. Прочетете повече на страница 5. Изборите в САЩ, на страница 9, демократката Камала Харис призна, че е аутсайдер в надпреварата. Тръмп води на Камала Харис. Социолози дават 1,7% аванс на бившия президент. Това е всъщност наследството на Камала Харис. На страница 9 прочетете от тук нататък какво следва. Тя имаше много силен старт, когато влезе в надпреварата, но тя всъщност не е все още официално номинирана и все още не може да се каже дали нейните резултати така на популярност ще бъдат устойчиви. И от политиката у нас, по-скоро от кандидата за нов обществен посредник на страната, Мая Манолова, също щяла да е кандидат за поста. Константин Пенчев е обсъждан за омбудсман. Мандатът му като конституционен съдия изтича през ноември. Ако бъде избран за национален омбудсман, трябва да подаде оставка там. На страница 4. Отгръщам сега и на последна страница да видим кой е тук. Един много любим наш актьор. И това е Владимир Карамазов. Виждаме го тук вече с побеляла коса, посивял, помадрял, с съвсем различно излъчване, но все така любим, все така атрактивен и обичан актьорът Владимир Карамазов изненада с поредно ново ампула. Той издаде първата си книга «Мина половин живот», в която събира истории от първите 45 години на своя живот –
звездата на Народния театър, както и на най-хитовите сериали през последните години, напоследък се е посветил най-вече на фотографията, където печели големи награди във водещи световни конкурси. Междувременно зрителите се надяват да го видят отново в главна роля за нов сезон на Дяволското гърло. Той влиза в затвора в Белене за фотографски проект. Това е от рубриката Силуети на вестник Труд. Това беше и прегледа на печата. Останете с нас! Добро утро, Бургас! В понеделник продължава, както ви съобщих, в началото на предаването. На туризма ще посветим нашия разговор тази сутрин. Много се радвам, че в студиото ни е професор Румен Драганов от Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте, професор Драганов! Добър ден! След една от поредните си обиколки по Черноморието, знаем, че това е времето ви наистина да сте повече по Черноморието. Веднага искам да ви попитам какви са впечатленията ви. Оправдават ли се очакванията, че този сезон ще бъде много силен? Как върви сезонът? Ами да, значи това, което е, ние очаквахме силен сезон и имаме силен сезон. И така ще продължи до 15 септември. Т.е. предполагам с това темпо. Като ние сега гледаме на летния сезон Българско Черноморие, но като цяло в България от началото на годината числата се движат много добре. Ние се движиме за първото 6 месеца някъде с около 19% над 2019 година пред пандемичната. Над, което означава броя на туристите, които влизат от чужбина е по-голям и това темпо ще се задържи предполагам и до края на годината. Сега, тук, като казвам 6 месечие, нали, трябва да ви ясно, че културният туризъм, градска и историческа среда се засилва много. Тоест, ние гледаме лято-море, но Черноморието в последните години стагнираше. И миналата година ние пак имахме ръстове по отношение на месеците, които са извън летния сезон, което не е било очаквано. Че обикновено ние знаем, че зимата си е зима и така по-малко туристи имаме, но фактът, че хората тръгнаха да пътуват. Или не е само това, което е чартър море, това е много важно тук за Бургас да се разбере, а и всякакви редовни нискотарифни авиолини, които летат до дестинацията. Или още веднъж, ако го преразгледам само този случай, качествата на Бургас като културен град са изключително високи, за да може той да има и по-големи пристигания през зимните месеци. Това е много важно, което посочвате, защото през целия зимен сезон тук вървеше недоволството на местните кметове, начало с кмета на Бургас Димитър Николов, относно това, че концесионерът на летище Бургас не развива достатъчно полети, конкретно по Южното Черноморие. А така, смятате ли, че това наистина е голям проблем и би могъл да допринесе за още удължаване на сезона и този така мечтан от нас целогодишен сезон? Да, аз наблюдавах целият този процес. За мен той е странен. Значи не е толкова просто да има авиокомпании. Това, което чувах от кметовете, всичко това, което направиха, че ще има самостоятелна авиолиния, не става така. Значи един самолет е много скъпо нещо. Един самолет, който лети някъде до Централна Европа или извън Европа до Великобритания, те нататък само единия полет, нали, в рамките на 25-30 хиляди евро. Празен, нали, така да го вземете. И съответно, винаги при самолетите, когато ние сме извършили чартер, аз много дълго време се занимавам с туроператорска дейност, ние фалирахме от това, че нямаме запълняемост на самолетите. Кой ще плати празните седалки? Това е големият въпрос. Тоест, и авиокомпаниите искат да летат, и летището иска да лети. Всякакъв спор, сблъсък, летище, което пречи на развитие на туризма, това просто трябва да се изчисти като начин на мислене. Верно е, правеха се инвестиции, продължават да се правят инвестиции. Ще има време, в което може би летището ще бъде по-затруднено. Също се отнася и за летище София, тогава, когато се добавят нови писти или се извършват ремонти. Но тук трябва да знаят, че на всичките интереси да има повече туристи. И то, фактически, нещата са сложени в продукта. Водещото е продукта. Ти какво продаваш? Да го обърна така. Нали, когато говоря с моите студенти, аз им казвам, кажете ми, кое е най-безинтересното място в България. Най-безинтересното.
И те, за да не мислят дълго, им казвам, най-безинтересното място е долната част на рудник Трияново 3. Това е един голям открит рудник, където няма нищо. Да. Добре, ама направете един спектакъл, какъвто сега гледахме при откриването на Олимпийските игри в Париж, долу в дъното на рудник Трияново 3, и ще има хора, които ще го гледат. С целият му скандал. Нали? Да. Така че водещото е продукта. И проблемите на Варна и на Бургас, и това го наблюдавам сега и затова казвам, развива се и културен туризъм в градска историческа среда извън сезон. Защото Бургас, Варна, това са изключителни културни селища, центрове. Ми тук има театри, има опера, има филхармония, има толкова много културни въпроси, такава богата културна среда и толкова много случващи се събития, които между другото могат и да бъдат увеличени, като фестивали и всякакви други неща. Срещи, конференции и проблема на Бургас и на Варна, че има море. Значи ако отрежеме морето, нямаме море. Но така да си помислим хипотетично, че няма море. Ми те ще бъдат като Будапеща, като Букурещ, като други столици, защото това са изключителни културни селища. И затова това, което трябва да се съсредоточи като програма, е първо продукт и второ, кой е ползвател на този продукт. Значи ние винаги, когато слагаме пред туризъм някакво прилагателно, културен, винен, селски, морски, ски, но то няма никакво значение това прилагателно, е единствено за маркетинга, за статистиката, за да видим откъде да ги търсим тези туристи. Тоест ние оглеждаме туриста, виждаме за какво е дошъл и търсиме откъде да го намерим, за да го караме в по-големи обеми. Значи казах опера. Ако трябва да бъдат оперните туристи, това са вагнеровите общности, нали, които са в Германия, в Австрия, нали, и ние трябва, те не са големи, но те си имат туроператорите, те отиват, разглеждат оперните театри преди, остават след спектакъл, имат срещи с артисти, пият шампанско с ягоди, с сметана. Значи, има някакви такива неща, които, ако влезнем в тези обувки, ние ще имаме 100 човека тук, 100 човека тук, 20 човека тук, 500 човека тук, и тогава вече продукта тръгва. И това, което сега го наблюдаваме и се отнася не само за България, за всички. Вижте, всичките имат мобилни телефони. И вече на всеки в джоба му е хотела, рентакара, храненето. Всеки, като яде нещо, си снима порцията и веднага я качва на интернет. Голяма част от учениците. Много селфита, много красиви неща. Се нагледах на изключително красиви снимки, гледки, включително и тук от Черноморието, включително и от Бургас и Света Анастасия. И съответно, знаете, че това е многомилионна инвестиция. Това са много пари. Това е невъзможно за една община като Бургас да качи толкова много снимки в днешния ден. Да разработи такъв рекламен продукт. Не може. Значи да. Това, което днеска тече в Инстаграм за Бургас, днеска, което чете в ТикТок за Бургас, това, което е в Телеграм, това, което е в Фейсбук, това, което е в Ютуб, това е огромна информация. Днес, от днешния ден. И това го правят хората, които са тук. И сега, и това води туристите. Вече рекламата не е такава да отвориш един вестник, който никой не купува. И да прочетеш една квадратна реклама, в която има някой, който лети с парашют. Ма няма такова нещо. Значи в момента те гледат тези усмихнати, хубави млади хора. И даже като се връщам назад в миналото, в моето време, тогава бяха картички. Значи тогава имаше ни големи пана, всички да си ги спомняме тези, моето поколение и по-младите. Едни големи пана с картички, всякакви картички. Само че сега, когато сега ги разглеждам тези картички, виждам, че те са били по 30 000 в тираж. 30 000 едното. Ние имаме цяло табло. И още, и още, и още. И тези картички отзад винаги пишеше поздрави от Слънчев бряг, поздрави от Бургас, поздрави от Созопол, много се радвам, тук е много хубаво, времето е хубаво, ние прекарваме добре. Сега в TripAdvisor и във всички тези други сайтове са същите неща, само където пише отсреща има пъп и бирате един пинт, пишат англичаните, е 50 евроцента. Така че информацията тече, т.е. това е информация пак, която не може да направи община Бургас, и това е изключително важно да знаем, че колкото повече, толкова повече. Да, много интересна класация всъщност някъде срещнах вчера, именно за точно социални мрежи по всякакъв начин класират най-достъпните места за почивка, сравняват се цени,
какво се предлага. Изобщо всичко може да намериш наистина в интернет. Една изключителна възможност за общините. Връщам се на темата обаче за културно-историческия туризъм. Как оценявате всъщност, ето посочихте, какво трябва да се направи, как трябва да се направи? Много интересно е това, че трябва да изключим морето, да забравим, че има море, защото не трябва да се залага само на морето, не трябва да се лежи само на това, че има море. Забелязвате ли така наистина повечето морски общини да залагат на този културно-исторически продукт? На мен ми се струва, конкретно за Бургас, нали, имам наблюдения, че изключително много общината се развива в това отношение. Тук всеки ден има поне по три събития. Осъзнават ли го вече това общините и инвестират ли в това? Именно повече събития, повече фестивали, повече културно исторически маршрути. Ами вижте, миналата година, в края на годината, не имаше една програма, така наречената 5 милиона, в която Министерството на туризма инвестира средства, за да станат така наречените ралите, нали, тези обиколни турове. Община Бургас много активно, тя близо 50% от този бюджет идва в този район. Тя участва много добре. Това е причина от засилването на туризма тая година. Това е причината да има и повече туристи от Великобритания, Германия, от всички тези пазари. Тоест, това е една много добра политика. И дума не става, че община Бургас е водещи по отношение на използване на европейски средства и други неща. Но аз, когато наблягам на това, вижте, забележете как се увеличава туризма по отношение на зимния период. Значи ние през 2019 година сме имали 490 хиляди влезли през януари, сега гониме 700 хиляди. Тоест, нещо се случва. И това, което се случва, не е студено топло, а това е, че хората тръгнаха да пътуват и те търсят нови дестинации. И те, след като са били в една или втора дестинация, те търсят трета. България се явява неоткрита дестинация за тях. Тоест тук искате, не искате, нали, интересът ще се засили. Но това е комплексно. Значи, тук не е само общината. Тук е... Говоря с хора и казвам така и така, ето Бургас, зимата, вечер. Те казват, ми празно, и те хората си лягат рано и необживено. Нали, така, не. Тук да. Не стои въпрос, сега хората излезат на улиците. Нали, да ги накараме. Вече и това не се прави. Да. Но мисълта ми е, че засилването на обществения живот с редица такива малки мероприятия, вкарването на такива програми, колко уютно и топло да контактуваш и да бъдеш, оставям духа ли вятър, не духа ли вятър, има ли поледица, няма ли поледица. Значи хората ходят навсякъде. И тук, когато това нещо тръгне като продукт, тези контакти, които ви казвам, впечатленията на тези, които ще идват и ще разказват какво е било, това е. Сега, това не става изведнъж, това е процес, но вижте какви огромни инвестиции са направени, последна сметка, в Бургас, който и като инфраструктура, и като градски транспорт, и като околна среда, и като какво ли не, вие дръпнахте много напред, нали, като град, и дума не става. Имате вече и големите зали, имате отлични целогодишни хотели, нали, които температурата вътре е 365 дни в годината, е 22 градуса. Значи, това нещо го има. Сега, какво пречи, нали, за какво казвам тази, това, айде да кажа, го нарека, за да бъде разбран по-право. В този случай това раково образование, което е различните летни хотели и т.н., защото те винаги се задават въпроса, ми ние къде сме. Вие не сте, значи тук не сте. Тук сте тези, които имате 22 градуса, 365 дни годината. Вие направете сега мероприятията. Ето, аз вчера бях в Слънчев бряг, имах една много интересна среща, между другото, с различни представители, включително на инвеститори, които инвестират в най-новите марки, Мариот, нали, което е там. Говорим за задокеански пазари, говорим за Съединените щати, Канада, Япония, Китай, Корея. Нали, ние тук говорим за едни хъбове, които трябва да направим на Балканите. Те са 6 хъба, от което се пристига, то да направим различните разхвърляния, нали, които да бъдат техните пътувания вътре в този регион, който е Мизия, Тракия и Македония. Стъпваме върху Римската империя и съответно
Панония, Далмация, Дакия. И правиме тези турове, защото големите туроператори могат да доведат туристи до събирателните точки. Ние, за да пуснем туризма тук на Балканите, на нас ни трябва да дойдат тези туристи тук, на тези събирателни точки, нали, които наричаме хъбове, и оттам те да започнат да пътуват вътре. И ставаше въпрос, може ли тези фирми, които работят в Великобритания, на техните чартери да качват американци, които или канадци, които да идват до Бургас. Тоест, да направим това прехвърляне, този мост през океана, нали, до Лондон и така. И дали може да направим същата връзка с Франкфурт, защото всички тези летат във Франкфурт, за да качиме на черноморските летища. Тоест има едно такова планиране, което е малко по-голямо. Нали, за да тръгне туризма, на нас ни трябва, тези туристи ни трябват задължително, ако искаме тук да развиеме контактите на Балканите. Защото за да имаме полети междубалкански, на нас трябва маса, нали, такива, които да дойдат тук. И сега правим и такива начални стъпки. Много мащабно звучи това, но готови ли сме ние да... Абсолютно готови, но ние имаме всичко. Разбирате, значи ние като казваме тези 9 туристически района да ги сведеме до 3, Мизия, Тракия и Македония. И съответно имаме най-старото злато на света, нали, което се намира във Варна. Имаме тук, вие сте в Тракия, включително и Бургас се пада в провинция Тракия на Римската империя. Много богата провинция. Тук е виното, тук е открито виното в Тракия. Тук е долината на розите. Тук има такива толкова големи богат свето. Сега виждате един саркофаг, нали, го гледам като снимки нагоре надолу, да се разбахва. Да, скандален саркофаг. Но има и в музей, като се влезе, има абсолютно всичко. И съответно Македония, за която още сме забравили, че е част от България, в смисъл, че България се намира върху провинция Македония, но това още сме го забравили. За нас вече Македония нека зад граница. И фактически там пък е кислото мляко. Там е кислото мляко в извор, нали, в тази част, нали, на България. Така че имаме послание, което е за тези пазари, имаме интерес, големите туроператори са готови да доведат туристи до тези точки, ако ние им направим итинерарито това, вътрешните маршрути, т.е. това е хендлих агенция, които и сега ги имаме за земно обслужване, които и сега правят трансферите, значи това, което се прави тук вътре или тези екскурзии, които се правят във вътрешността на страната или в Странджа, нали, всичко това го правят такива хендлих агенции, които са тук наши, екскурзиите. Ами ние това може да го направим. Имаме го. Това за следващия сезон, примерно, може ли да стане? Ние говорим в дългосрочен план. Следващия сезон трябва да излезем в Япония. Значи в Япония там имаме Експо, което започва през март и в Осака. Там имаме български павилион. На този български павилион трябва да покажем продукт, който е така наречения консолидиран продукт, свързан с целия регион. И нека се върнем днес, защото сега е пика на сезона. Достигнахме ли пика вече или се очаква? Сме, не, пика нищо сме. Не се очаква. Да, ние сме. Ако някой не е да излезе, това е пика на сезона. Да. Каква е ситуацията? Ето, заговорихме за Слънчев бряг, най-големия ни курортен комплекс. Как се променя той? Ето, аз чета, че той вече се превръща едва ли не в един семейен курорт. Че малко се променя профила на туристите, които идват. Много е популярен Слънчев бряг. Как е в момента ситуацията там? Пълно ли е? Значи, вижте, за да разберете кой е Слънчев бряг, взимате си телефона и започвате да правите снимки от сутринта, преди обед, около обед, след обед и вечерта. И на снимките ще видите какво е Слънчев бряг. Ето сега аз идвам тук в Бургас, минах. Аз бях в Слънчев бряг, отивах си взема банички, такива малки, хрупкави банички. Значи на опашката са хората, които работят сега. Всичко спи. Да. Другите, които са. Малко сега след 9-10 виждаме деца с майки, с колички, нали, които отиват към морето. Носат топки, пояси, чадъри, нали, тези, които ще ползват свободната зона, те са там. Някъде в ранния следобед, нали, виждаме така по-големи младежи, нали, които батковци, нали, които тръгват, нали, и се разхождат. Вечерта аз бях единствения възрастен, нали, около 12-1 часа, пълно с народ, но млади хора между 18 и 28 години масово. Нали, това, което беше манифестация, нали, от хора. Да. Но там няма ги децата с количките, да. Няма ги повъзрастните, които те могат да се видят, нали, по всяко време, но общо взето са сутрини и така късни след обед. Да.
но иначе всичкото е младеж. Така че Слънчев бряг е най-големия на Черноморието, а бих казал в Европа и в света, един огромен туристически курорт. Огромен туристически курорт. Ние не си даваме сметка дори какво имаме, като имаме Слънчев бряг в световен мащаб. Такова нещо не се среща във всяка държава. Вие не може да го видите по цялото Черноморие. Не може да видите такова чудо и в Гърция, нали, за която много говорим, но това е огромен конгломерат. Огромен. Често е натоварен с негативно отношение. Това справедливо ли е? Въобще не му обръщате внимание. Те с негативното отношение да си седат вкъщи и да си чатват, нали, колко има гадно. Те не са били в Слънчев бряг. Отидете в Слънчев бряг да видите такъв живот. Кипи. Питайте някоя от тея, които вчера тук да ви извада телефона си, да видите колко снимки съм направил. Питайте ги нещо. Не, това са весели, усмихнати, радостни хора, които такова удоволствие изпитват, нали, което може да го видите. И това тук става просто едно огромно обслужване. Това не е само настаняване, да, хранене, медицинско обслужване, полиция, транспорт, защото това е един абсолютно сигурен курорт. Абсолютно сигурен курорт. Значи вие може да минете от един на другия край 100 пъти, няма кой да ви каже бао. Значи това е много сигурно място. И оставам всякакви неща, ама дали това го има, дали онова го има, дали тук. Даже снимах една така две кофи, които препълнени от канди, шишета и какво ли не, викам, няма туристи. Да. Вие само като видите за какво става въпрос. Нали? И всичко това е организирано. Значи, както и да погледнем, всичко това се маха и чиства е сега сутринта, всичко изметено, изчистено и съответно чака следващия ден. Тоест, огромна организация. И тази организация, Слънчев бряг е един жив организъм. И ако ме питате мен, не трябва нищо да се пипа в този организъм, защото ако тръгнем да създаваме каквато и да е организация, ще вземе да объркаме нещо. Значи нещата, да, сложни са, но върват. Значи цялото така се е сглобило, нали, всичко, да, защото вие карате с колата в 7-8 часа, това вие минавате през една тълпа, това са алеи, вие където иде бавно, бавно, от тук, пълно е с хора, нали, бавно, бавно да стигнат от точка А до точка Б. Други въпроси, може ли се паркира, къде се паркира, но се намират места. Значи винаги има някой, който тръгва сега и ви отивате на негото място. Така че наистина всичко е така се сглобило в цялото това нещо и така се е разбрало, намерило че се мястото, да, насякъде е пълно, насякъде доволни хора и обслужването е на макс. И тук не е тези, които ги слушахме, ще бъде провален сезон, защото няма достатъчно работещи. Не, има. Има. Работи си. От сутринта от баничарницата, където и двете каси работят и вътре хвърлят тавите и се пече. До вечерта, когато гледам ресторанти, всякакви националности, вчера ни услъжаха от Непал, от Узбекистан и от Киргистан, нали, в местото, където бях. Така че имаме всякакви, и то много съвестни работници. Значи аз говоря с тези много свестни, много добре работят. Да, това така естествено идваме, да, до този въпрос, който беше посочен още в началото на проблема, че ще провали сезона, а именно липсата на квалифицирани, на подготвени кадри, които ще предложат хубав туристически продукт, услуга, по-скоро не продукт. Не напразно ви запитах, готови ли сме, като имах предвид и това, дали ще има достатъчно хора, които да работят. Каква е ситуацията наистина там? Тези чужденци, как се справят? Ето, вие започнахте да говорите по тази тема. Така още от наблюденията ви. Горе-долу да видите, нали, за какво става въпрос. Днеска, нали, в България в туризма са взети 360 хиляди българи с български паспорт и български. 360 хиляди. Това не са само тези, които са в хотелите и ресторанти, това са такситата, транспорта, авиаторите, стюардесите, магазините, въобще хората, които работят в туризма. Имаме някъде около 7 хиляди, които са с разрешение за 3 или 9 месеца, нали, да работят чужденци. Значи, въобще не може да кажем, че тези 7 хиляди се отразяват на общата конюнктура. Нали. Сега, има такива, които работят от няколко години. Семейства от Непал, от други страни, които направо ги хвалят хотелиерите и казват много съвестни, трета година вече работят при нас. Започна краденето на такива чужденци. Значи появиха се фирми, които идват и ги взимат те, които тук добре работят и ги пращат в Полша,
нали? Защото там им казват, там има целогодишен туризъм, ще имате по-висока заплата, т.е. Нека да не си мислиме, че ние сега като вкараме, нали, първо всички ще работят добре, да. Защото има и такива, които по една и друга причина изчезват точно на летището. Те идват, но въобще не остават в България. Други, които остават, но пак изчезват на някакъв етап, без въобще да се обадат. И трети, които пък директно ги взимат, защото виждат, че са много добри, вече са тук втора-трета година и казват, елате при нас. Или по-точно, и тук има пазар, и тук има битка. Трябва да кажем, че туризма работи в жестока конкурентна борба. Преди ние си крадяхме от хотел на хотел, нали, видиш той, че работи при Гошо и викаш, ела при мен, на ти тук 100 лева отгоре и си мой човек. Нали? Но сега вече нещата не върват и с 1000. Сега на международно ниво се краде. Сега вече стигнахме, стана интереса, затова казвам, конкуренцията не е България. Вие сега като отидете в Гърция, ви обслужват българи. Отидете в Кипър, Лимасол, цялата крайбрежна ивица, 11 км. Ресторант след ресторант. По трима българи във всеки. По трима. Един готвач и двама сервитьори. Здрасти, как си? Нали, остави, че са в ресторантите. В веригите. Лидъл. Нали, българи. Да, отпред, отзад, вътре, охрана. Какво ли не? Как си? Нали, така че българите вече са навсякъде. И ние да казваме българи и не българи, и българите дали работят или да не работят, си гледат работата. Те, които работят, си работят и си взимат парите. И тук в България, между другото, е също. Тези, които работят. Туризма се дължи на тези, които работят и които знаят как да правят бизнес. Защото, когато ви казвам, толкова много хора, значи това е свръх професионализъм, ако мога така да кажа. Ние дори не знаем за какво става въпрос, за какви хора работят в туризма. Защото така сме свикнали тоя прос, оня прос, нали, като тръгнеш от министър-председателя, всички бивши министър-председатели, министър на финансите, всички бивши министри на финансите. Ние, това ако не обидиш някой, че е тъп, това не си българин. Това е вече друг голям проблем на народопсихологията ни, това е много хубаво, което казвате, че въпреки всичко се справят, че има отлично работна ръка. Говорим предимно до тук за Слънчев бряг, но така в останалите курорти, как е ситуацията? Същото. Също е препълнено. Същото, значи вижте какво, ние говорим за Слънчев бряг, който е... Да ви кажа, това е абсолютно изключение и така невероятно. Нали, от туристическа гледна точка трябва да ви кажа, че е невероятно. Другите курорти, по-малките населени места, вътрешността на страната, планината, малки населени, отдалечени населени места. Така. Значи в момента пътуването е огромно и това, което мога да се види, затова ви казвам, нали, ако прегледате какво има в Инстаграм и в другите сайтове. Значи, чужденците има различни сайтове, в които те си качват маршрутите, за да се консултират къде точно да отидат, нали, какво точно да посетят. И сега, като гледам Мелник, като гледам Дяволското гърло, като гледам Мадърския конник, гледам Трън, нали, Северна България, Бузлужа, да, тя се оказа голяма атракция, къде е това? Да. Всички питат къде е това, да. Тая чиния. И съответно, но гледайте снимките, които качват, най-обикновени снимки, и в един момент ние видим каква великолепна, каква красива страна е. И те казват невероятно. Значи, техните коментари за снимките, които публикуват в България, включително полето със слънчогледите, безкрайното това, тъй като снимат и казват, това е такава красота, тая страна. Много зареждащо е всичко това, което казвате, професор Драганов. Сега обаче ми се иска да погледнем и към нещо, за съжаление, неприятно и много актуално. Пожарите, хората, които пострадаха от пожарите, и сега новината, защото, доколкото разбрах, хотелиерите все още не са официално уведомени за това, но новината, която излезе от служебното правителство, че пострадали от пожарите също ще бъдат настанявани в хотели по Черноморието най-вече, но и на други места, както бяха настанявани украинците, ще има такава програма. Вие имате ли повече информация? Каква ще е методиката? Как ще се случва това? Какви са настроенията на хотелиерите? Как приемат те тази новина? Ами, откъде да започне? Първо, да речем няма... от настроенията. Не, ще започвате първо от това, че няма интерес от хората, които са от тези места, да ползват тази услуга. Значи до момента интерес от двама или от четирима.
Значи, тоест от пострадалите, от страна от пострадалите. Пострадалите искат да си бъдат на място, искат да си възстановяват нещата, искат да не имат за хотел сега. Нали? Значи, така. Така че, от една страна, абсолютна готовност на Министерството на туризма. Министър Евтим Милошев веднага потвърди, че Министерството ще се включи по начина, по който е украинската програма. Какво означава това? Има НОЩ, така наречен Националния оперативен щаб, който е към Министерството на вътрешните работи. Има други структури и организации, които в момента, в който се задействат, значи тези, които искат, първим една огромна ведомствена база, нали, извън хотелите, която беше ползвана за украинците. Има и хотели, има и средства, нали, за това. Но много е малък обема. Нали, значи, големи територии изгоряха, има пострадали хора, но общото всичко е хвърлено сега да се използва това златно време, докато е топло, каквото може да се възстанови, ако трябва да се построят типови постройки нови. Започнаха средства да текат от всякъде, така че хората искат да си възстановят максимално това, което могат да възстановят. И тази програма е добра, нали? Ако не дай Боже, нали, има такава нужда, хотелиерите ще откликнат, нали? Места ще се намерят и хората ще бъдат спасени. Никой няма да остане без покрив. Но, според вас, по-добре тези средства са насочени към ремонта на жилища, построяването на... Значи, те не могат да бъдат насочени, защото те са целеви, но става просто, че в момента няма интерес. Да, самите хора... Така че да бъдат спокойни, ако някой случайно се притесни, че в неговия хотел ще бъдат настанени, двамата души, които искат, да не се притесняват. Да, хубаво е наистина, че пък иначе хотелиерите откликват солидарно. Веднага. Значи, това, което направиха хотелиерите за украинците, е също знак на солидарност. Абсолютно. Вижте колко време изчакаха, някои не можаха да получат дори парите, тъй като там по плажи, едно, друго, трето, но много от хотелиерите извън парите, които получават по програмите, те дадаха от себе си изключително много. Така, от дистанция на времето, как я оценявате сега тази програма? Успешно ли проработва? Тази програма не мога да оценя успешно, защото първо място не е в Министерството на туризма. Това е несвойствена за Министерството на туризма дейност, не е вписана в Закона за туризма. Имаме си други организации, агенция за чужденците, социални агенции най-различни. Те не се мръднаха, нали, за да свършат работа, която трябва да свършат. Т.е. да се видят там кои са те тунеяци, които бяха назначени с връзки за шефове и да бъдат изметени и изхвърлени всички те, които не работят. Защото Министерството на туризма работи, то свърши работа, без да получи една стотинка. Хората, които работеха в Министерството на туризма, не са получили една стотинка допълнително възнаграждение за това, което направиха като абсолютно извънредна, несвойствена, а трябваше да има и обиди към тях, че видите ли... имало забавяне в плащането. Не са виновни те. Да, това е казано накратко, но въпреки това, така, на място хотелиерите се справиха, украинците получиха тогава подкрепа, получиха домове. Реагирахме на една извънредна ситуация. Героите са хотелиерите, които свършиха цялата работа, независимо от този мисменеджмент, нали, който се получи на по-високо ниво. Така ли е сега в момента и с цените на ток, професор Драганов? Пак ли героите са хотелиерите? Имаше големи оплаквания за много високи цени на тока. Тук не може да ги героизираме хотелиерите. Протести искаха да правят. Защото леенето на метал, значи леенето на цинк, на олово, ма там бяха огромните загуби. Значи ние, когато казваме цени на тока, нека да си мислим, че не е само туризма. Има други производства, които имат многомилиардни загуби. Да. И тук вече е правителството, което се намеси, което веднага успокои. Между другото, хотелиерите бяха написали писма до министър Евтим Милошев. Точно така, изпратиха. Реакцията беше незабавна, той незабавно направи срещи с министъра на енергетиката, министъра на финансите. И съответно веднага беше казано, че ще има решение, което ще бъде положително. И там нямаше никакво сътресение. И виждате, че ще получават по-добра цена. По-добра цена от досега действащата. Да, отново добра новина, за която много се радвам, защото наистина тук държим връзка и хотелиерите съобщаваха шокиращи цени, действително. Цени, с които обявяваха, че ще има фалити. Европейски фантасмагории. Значи, как ги измислят тези неща? Ама откъде им идват на къла такива неща, стигат до 2000
лева да. Мегават часа. Просто невероятно. Но в тази сложна ситуация българското правителство, смятам, че взема правилното решение. Парламента възложи на правителството и решението е добро. Да, още една добра новина, за която се радвам. И сега да кажем, да речем още малко цифри. Все сравняваме с 2019 година и все казваме, не можем да достигнем новината, нивата на 2019 година в туризма. А ето сега вие казвате, че започваме в някои отношения да ги достигаме тези нива и дори така да ги надхвърляме. Има ли? Ами, вижте, ние предходната 2023 година като цяло завършихме с 75 000 посетители международни повече, отколкото 2019 година, 75 000 повече миналата година като цяло. Значи ние 2019 година имаме 12 554 000, сега в 2023 имаме 12 640 000, т.е. имаме повече. Т.е. ние сме надхвърлили като общо число. Само, че когато ви казвам морето пикира надолу, миналата година, да, месеците извън летния сезон бяха с по-високи показатели, оттам дойде това, но самите летни месеци са по-надолу с близо 14-15% спрямо 2019 година. Тази година обаче наваксваме. Тоест тази година морето ще изравни. Морето отново е много трудно. Върви много трудно. Значи ние, да, възстановихме английския пазар. Там имаме 245 000 седалки на самолетите, които, слава Богу, нали са пълнати и ще бъдат изпълнени до края на сезона. Германския пазар не може да тръгне с това темпо. Поред причини, фалит на голям туроператор. Само 2% останаха, само 2% от пазара вече се занимават с тези туроператори, които традиционно изпращаха туристи за България. Дигитализацията измести този вид бизнес. И затова казвам, на хотелиерите в момента е по-важно дали си в телефона на германеца и дали сайтът има немски език е по-важно, отколкото дали се молиш на Господа тези туроператори да възстановят полети си, което няма да се случи, защото там всичко пикира надолу. Те затова започваха и тези фалити на големи туроператори. Тоест имаме голямо преструктуриране на пазара. Отделно очакваме увеличаване на цените на транспорта поради зелената сделка и какво ли не. Няма да бъде лесно, но стъпка по стъпка ние имаме повече туристи. Затова казвам, обърнете се и към зимните месеци, т.е. когато говорим в България 4 сезонна туристическа дестинация, какво правим? Зимата, пролета, есента, нали? Има много културни събития, какво правим там? И индивидуалния туристически продукт. Значи, каква е конкуренцията в момента? Първо, голяма част са индивидуалистите в нашата конкуренция в не само в Западна Европа, но и в Гърция и Турция. Това са супер егоисти. Значи този, който има хотел, той е изграден егоист, супер егоист. Този супер егоист се събира с още двама супер егоисти съседи, с които да се борят срещу двама-трима супер егоисти, които са съседните, те имат вътрешна конкуренция. След това правят конкуренция на моят квартал да бъде по-хубав от твоя квартал. Нали, тук дали да бъдеш до морската градина или да бъдеш до промишления парк. Нали? Значи, това са конкуренциите, които са. И след това градовете помежду си, дали Варна ще бъде лятна столица на България или Бургас ще бъде лятна столица на България. И след това дали България като егоистична туристическа, изградена от супер егоисти, които се борят за себе си и след това за квартала, за града, за района и за държавата, могат да се преборят с егоизма на другата държава. Това е конкуренцията. Да. И затова, когато казваме камара, нали, на хотелиерите, нали, която да има право да навето върху строителството на нови хотели, нали, в общината, т.е. този образец 2, да не може да се хвърля като фризбита, защото колкото повече легла ние продължаваме да хвърляме легла на пазара, и колкото повече легла, толкова повече пада средната заетост, толкова повече няма хора, които да работят, защото всичко това се дисперсира, толкова по-трудно става. Тоест, уния егоисти, не, те това нещо не го допускат. Как? Ти, ако искаш, купи си хотел, ето, купи малък хотел, що ще строиш нов? И така се запазва бизнеса. И същото е при туроператорите. Що ще правиш нов туроператор? Купи моя. Същото е с такситата. Защо ще имаш ново такси? Тук имаме само 50 000 таксите, лицензии, някой трябва да умре
или купи бизнеса на някой, който има, защото трябва да има 51 000. Не. Но това е една много твърда държавна политика, професор Тодоров. Не знам у нас дали това е възможно. Това се казва гилдия. Това се казва бизнес. Или бизнесът си взима управлението на бизнеса. Тоест гилдията трябва да ги наложи тези принципи. Разбира се. То бизнесът, ако чака държавата... Ами защо тогава се строи непрекъснато? Още и още. Ами защото бизнесът още не се е намесил. Бизнесът още не се е намесил. Всеки може да строи. Атаката върху кмета и главния архитект е огромна. И те идват и казват, имаш ли право? Има законово. Ето, имам. Да, където имам искам, разрешително. Да. Докато ако караме камерата, която казва, вижте, ние имаме достатъчно легла, за тези легла нямаме хора. Кой ще работи? Ние ще строиме легла, за да дойдат непалци, киргизстанци, узбекистанци в Бургас. Ние ще подобряваме световната икономика, ще сменяме гена. Вие, ако си спомняте на времето, не може да изнесе семена. А ние сега вкарваме семена, най-различни, които като ни объркат семената система, нали, в България. И въобще не мислиме за това. Нали, въобще като какво се, това пък е вече една твърде далечна тема. Значение, жена, вече може си и то. Нали, никакво значение. Видяхме Париж. Видяхме Париж. Сега видяхме и много хубави неща. Да, обаче, когато става въпрос за... когато казвам, управи си, ти си управи твоето семейство. Да. Защото ние, когато говорим за Бургас, няма никакво значение дали ще дойде някой индиец или пакистанец или все едно какъв. Ама когато говорим за моето семейство, за моята дъщеря, се замислям, нали, какво точно искам да правя. И затова, нека да помислим. Какви точно внуци искате? Ами, нека да, да. Като Оня Миска, като вика, майчета е стигнал. Да, сънувах един, как ме гори, а вика, майчета е стигнал. Да, така че, тук ние трябва съвсем ясно като общество да говорим помежду си. Не пенкелер, приказки, то опрос, он е опрос, а да кажем какво правим и ние. И тук конкуренцията е между местния туристически гений на Бургас и местния туристически гений на Варна, която е конкуренцията на Бургас, ако погледнем в тази малка точно отсечка. Точно така, и думичката егоизъм, която използвахте, е в най-добрия и смисъл. Абсолютно, да. Ние го имаме като смисъл, нещо лошо, но аз искам да дам пример за какво става. Вижте ги, да, тези, които усъвършенстваш идват, се. Тези, които кацат в самолета, те са супер егоисти. Те не гледат внуци, да. Те не гледат деца, те гледат себе си. Опитайте се да му дръпнете ученията нещо. Даже пък, ако му сипете повече, не си го е доял, се чуди защо не е доял. Това и трябва сега да му върнете 5 евра за това, което не е ял. Да, ма те така гледат. Така гледат. Тук се сещам и за случаите, колко пък хора го превърнаха в това, в безплатен туризъм, да съдят приемно хотела, в който се намират някакви причини там и съдят, за да им излезе почивката безплатно. Какви ли не видове наистина? Те са професионални туристи. Значи това са професионални, да, професионални оплаквачи, туристи, да, които много добре знаят какво правят. Да. Те четат вашия беч, нали, какво пише, да, Драганов, и казват, днес в 9:14 се видяхме с един с очила Драганов и той ни каза, че няма такова нещо, но когато проверихме, имаше. Така че те знаят точно кой е униформеният служител, точно кой им е казал, камерите искат да се свали копие и ви осъждат пар екселанс. Някой се опитва да съдят за 40-50 хиляди евра. Тоест не стои въпросът за древни никак суми. Никак не е безобидно, не, всъщност. Да. Не. Значи никак тук не ние, ако минете с 100-200 лири или с намаление от 20% за следващата година, сте много добре. Най-големи специалисти са англичаните, след това германците. На последно място са българите, които единствени в света пишат някакво писмо до някаква комисия за защита на потребителя, която го хвърля в едно кошче. Так! Нали? Това е цялото нещо. Ето за комисията за защита на потребителите и за това какво се случва пък там, не ни остана много време да говорим, но вие го казахте с едно изречение. Хоп в кошчето и българина му остава само да пуска едни касови бележки в... социалните мрежи, да се оплаква. Да, това се кефи. Българина, да, дай му да натопи някой и да каже нещо, да снима мухъл, да снима чершав, да снима... И какво това? Разбирате ли? Да обясня. Значи, това са частно-правни взаимоотношения. Вие в момента, в който пресечете прага на ресторант,
на хотел. Вие влизате в договорни отношения. Те започват от вратата. Там пише работно време. Това е първата част от вашия договор. Работи от 7 до 23. Значи 23:05 вече вие сте извън договора. Вие сте в нарушение, ако сте вътре. Трябва да се напусна. Нали? Освен това има грамаж, има цена, има описание, има алергени, има ред неща. И ако нещо се случи, вие няма се биете с сервитьора там или къде е собственик. Не, съда, вие решавате неща. Комисия за защита на потребителя. Това не е съдебен орган. Вие пишете, те го пращат на Министерството. Министерството казва, ние вече сме дали категоризация. Ние не можем да извършим проверка, само прокуратурата може да влиза в тези заведения. И ние казваме, дайте ни сега, връщат обратно комисията, дайте ни влязло в сила съдебно решение. Ма значи някой трябва да е завел дело. Ма той не е завел, защото българин въобще не знае къде е съда и как може да се съди за това, че... Тук е другия проблем с доверието в съда, професор Драганов, но това наистина не, остав, е една голяма тема. Тема. Значи, нека да има доверие в съда. Българин трябва да разбере, че частно правните проблеми не се решават с самоправни действия, се решават в съда. Така имаме доверие абсолютно на съда. Абсолютно трябва, дори да нямаме доверие, да, така, ползвайки услугите на съда, предизвиквайки такива събития, ние вървим напред. В България никой не говори по тази тема и никой не знае, че фактически англичаните, германците, те, които ви казвам, че искат тези пари, те и, не искат. Те постигат. Не искат от комисия за защита на потребителите. Да. Тя не може да ги... Те се обръщат към съда. Там ги чакат на летище, ги чакат или които се казват солиситърс, защото те имат системата в Англия. Тези, които са адвокатите, бар, са те, които са на банката и те защитават в съда. Legal advisors, солиситърс, са те, които ти дават едни такива съвети и те питат ти как прекара. Какво? Я напиши тук. Нали? Искаш ли да изкараш някой лев? Да, и започват. И започват да пишат. Да, наистина, и това е друга голяма тема, професор Драганов. Много се радвам, че бяхте при нас, защото като цяло, в края на разговора, нека завършим все пак оптимистично, че добрите новини са много този сезон. И какво да си пожелаем до края на сезона, все така да бъде, да продължи. Ето и времето беше с нас. Този сезон топло, още от началото на месец юни, по-рано значи, като че ли започна всичко. Поне сега са олимпийските игри и ще кажа, че туризма е олимпийски спорт. Значи там имаме хвърляне, мятане на туристи, нали? Но тук въпрос е такъв, че всеки трябва да си е номер едно в дисциплината, в която се състезава вътре в туризма. Значи, защото в туризма имаме 57 професии вътре, 57. 11 са те, които са туристическите, но имаме и други. Значи, като тръгне туриста, вижда 57 специалности. И сега, всеки трябва да бъде най-добър. Един по този маршрут да изпорти системата, отива на кино целият туризъм. И затова трябва навсякъде, всички, нали, да знаем, че това е за нас. И това, ние казваме, туризма създава работни места и подобрява местни икономики. Значи, ние ако не сме с това мислене, че създава работни места за нас сега, днеска, туризма създава стотици хиляди работни места в България. И подобрява местната икономика, защото това са пари. Пари. И тук можем да кажем, че туризма е така с един огромен процент в българската икономика. Много малко неща работят добре в българската икономика. Да, туризма носи пари. Туризма не е отрасъл, който черпи средства от държавната икономика. Както виждате, държавата много малко пари разхожда за туризъм. Министерството на туризма е с най-малък бюджет, но туризма дава между 8 и 15% от брутния вътрешен продукт. Зависи как го смятаме. Нека с това да завършим, не трябва да го забравяме и в този смисъл да не забравяме колко е важен за всеки един от нас в тази страна. Благодаря ви, професор Драганов. Отново ще ви очакваме при възможност, когато сте тук, може би вече след края на сезона, с вече един по-пълен анализ на всичко, което се случи в този сезон, защото, доколкото разбираме, се случват много интересни неща, много различни неща. И за щастие, добрите новини не са малко. Благодаря за вашата покана и успешен сезон. Успешен сезон и на вас, а ние продължаваме с утрешния блок с по-любопитното и интересното. Есмера Ибрям ще бъде тук след малко.
Добро утро, Бургас. Продължава се Смерай Ибрям. Здравей, Смерай. Здравейте. С любопитните неща, които ни носиш. Разбира се, започваме с спорт и то от Бургас. Плувния маратон в открити води до остров Света Анастасия. За първи път този плувен маратон от остров Света Анастасия до моста се проведе с минимална такса за участие, с която община Бургас пък подпомогна лечението и благотворителната кампания заедно за Марти. Наградите връчиха заместник кмета туризъм и спорт Манол Тодоров и Веселина Деведжева, която е началник отдел спорт в община Бургас. Във възрастовата група 16-35 години първо място завоюва Антони Моралийски, а пък при жените Александра Вачкова стана на първо място. Виждаме я в момента, като тя дари 300 лева за благотворителната кауза. Във възрастовата група 36-50 години на първо място се класира Иван Гръблев, а при жените Росица Гоцева. Над 50 години пък Димитър Недялков бе победител. Най-възрастен участник в плувния маратон бе Кирил Милев на 73 години, а най-младият Степан Пантюхов на 17 години. Така че наистина поредно атрактивно състезание и наистина тази млада дама е изключителна, защото тя показа какво е истински шампион буквално, защото наистина си дари цялата награда за благотворителната кауза. Поздравления за победителите. Сега поглеждаме към Тони Троша, който беше бивш баскетболист на Черноморец Бургас, а сега вече е шампион на Колумбия. Как се случи това? Един от асовете на баскетболния Черноморец от изминалия сезон Тони Троша стана шампион на Колумбия като 210 см универсален играч, включително с точна стрелба от зоната за три точки. Триумфира с титлата в родината си. На финала неговия тим Титане спечели с 3-1 победи срещу Торос Дел Вале. Четвъртият двубой между двата отбора премина драматично и завърши 77-76. По-рано през същия сезон Троша грабна и купата на България, знаем, с Черноморец, стигна и до бронзовите медали. Той подсили Титане след края на първенството в на България, като приключи сезона с Черноморец. Той се върна в страната си и така, по този начин, вече е и шампион на Колумбия с новия си отбор. Сега се връщаме в Бургас с Дея Спорт, които набелязаха нови играчи за попълнение в отбора. И през новия сезон сензацията в Суперболи, мъжки отбор на Дея Спорт, ще продължи да е фактор в първенството. Старши треньорът Франческо Кадедо е набелязал нови играчи, които ще бъдат привлечени в отбора. Първите, които ще станат част от представителния тим, са 4 юноши от клуба, а петия привлечен отвън е също млад волейболист, 19-годишният посрещач Виктор Томов, като младежкия национал и капитан на триколорите, възпитаник на волейболен клуб Стойчев и Казийски, всъщност тяхната академия, така че ще го видим тук в Бургас и да видим кои ще бъдат и другите нови попълнения. И сега към нещо любопитно от света ще видим един пътешественик, изработен от бронз. Какво прави обаче той? Това не е уморен пътешественик, сега ще го видим, който чака полета си. Това е просто бронзова скулптура, невероятно реалистична скулптура пътешественик. Тя се намира на международното летище в Орландо, Флорида, което е най-голямото летище в централната част на Флорида. Автор е американският скулптор Дуен Хенсън, като скулптурата е монтирана през 86-та. Тази детална 250 кг фигура на пътешественик е изработена от бронз и рисувана с акрил в телесен цвят. Косата и мустаците на героя са истински, дрехите също, като тази скулптура сега е поставена за защитно стъкло, защото много хора я докосват, за да разберат дали е истинска. А пък Хенсън, който се премества в Флорида от Нью-Йорк през 73-та, посвещава по-голяма част от изкуството си на изобразяването на познати обикновени американци, като туристи, купувачи и други.
винаги. Отдал се е на това и наистина е много интересно, защото буквално може да си помислиш, че е действителен човек и просто седи и чака полета си. Изобщо не мога да повярвам, че е от бронз, наистина изключително реалистичен. И разбира се, като Тома неверни сме хората, задължително трябва да пипнем. Да, да го побутнем, може пък да се събуди, може да стане. Интересно, наистина. Сега друго нещо много интересно. Нашият Карлос Насар, от когото очакваме награди на Олимпиадата в Париж, да видим как си прекарва времето там, как се подготвя. Наистина Карлос Насар, според мен, е един от тези спортисти на България, на които в момента на плещите му така има доста очаквания и тежест за медал от Олимпийските игри в Париж. Той вече е в Париж, обаче избра да не бъде в Олимпийското село толкова рано, а избра да се осъмоти в една къща, така че сега ще видим, той разказва и показва какво представлява къщата и защо е избрал да бъде там, а не в Олимпийското село, така че нека да видим. Да видим. Здравейте отново. Включвам се да ви покажа, по-скоро да ви разкажа сега за моята подготовка в Париж. Аз няма да съм в Олимпийското село, както вече знаете. Току-що взехме кола под найем с Атанас Литков и Жечко Стоянов, моя екип. И защо няма да съм в Олимпийското село, тъй като за мен е важно както да се запазя физически, така и психически. Тези месеци аз наистина изпитах доста емоции, доста състезания и наистина това нещо малко или много те изхабява. И затова реших да съм на малко по-самотено място, на което мисля, че ще имам нужното спокойствие. И стига съм ви разказвал, направо нека ви покажа. Гледайте. Това е къщата, която наех в едно село близо до Париж. Сега ще ви разведа да я видите. Определено не е нещо луксозно, не е нещо впечатляващо, по-скоро автентично, но има нужното спокойствие, което наистина се нуждаех доста дълго време. И тук ще прекарам последващите няколко дни. Ще вляза в Олимпийското село на първи, ще ви разведа и там, но за сега нека ви разведа тук. Има доста книги, мирише на дърво, както спомените ми от село. Честно казано, бих искал, ако старея някой ден, да доведа внуците си в такава къща. Определено ми връща доста спомени. Ето я и залата. Тук ще се проведат следващите ми тренировки през времето, което ще бъда тук. И вече съм се възползвал от нея, възползвах се и от сауната, която разполага, и от други привилегии. Посрещнаха ни доста дружелюбно хората тук, за което и благодаря. В следващите дни ще ви показвам моите тренировки. Затова очаквайте скоро. Прекрасно място, невероятно място, наистина. Признавам се, малко му завиждам, защото наистина. И аз му завиждам, не случайно си го избрал, далече от сега напрежението и стреса в Олимпийското селище. Вероятно там ще се концентрира, ще си тренира на спокойствие. Оттам нататък само му стискаме палци и победи. А сега към забавния клип, който си ни подготвила в понеделник. Света е Олимпиада, разбира се, но пък има хора, които просто спорта за тях е повод да се мразят. Да се забавляват по-скоро. Тук така, че сега нека да видим дали шанса е на негова страна, на човека, който се опитва все пак да поспортува и той. Така, че нека да видим. Да видим. Майк, да май рупен търга, не търга! Тани? А, хасан! Йор! А, шо?
Да, спортът има много лица, много изражения. Нямаме време да коментираме откриването на Олимпиадата в Париж, което за пореден път раздели българите на две. Ако можем само едно изречение да кажем, че в крайна сметка според мен шоуто победи, защото аз почти нищо не разбрах за спортистите, освен че просто минаха на лодка. Аз смятам, че спортистите са най-важното нещо на Олимпийските игри, защото те чакат за това 4 години, това е най-големия кворум за тях, така че няма какво да кажа, но за съжаление нещо друго продава. Това е единствената смислена критика, която чух сега от тебе на Олимпиадата. Да, може би бяха пренебрегнати така личностите на спортистите. Надявам се по време на самата Олимпиада да разберем повече за тях, но спектакълът беше невероятен. С това завършваме в понеделник. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!